Мислим, че сме господари на живота си, но истината е, че това не е така. Ние дори физически не сме хора, повече от половината. Ние сме нещо друго, а какво ли? С вас е Айхан Инфая и в това видео ще ви разкажа защо сме 43% хора. Фактът, че можем да бъдем това, което мислим, е добро доказателство от историята на една американска дама на име Лидия. През 2002 година, когато тя е била на 26 години, се развежда със съпруга си и подава документите, за да вземе двете си деца при себе си. Според стандартната процедура в САЩ, бащата и майката трябва да преминат ДНК тест, за да потвърдят връзката си. Бившият ѝ мъж е преминал теста без никакви проблеми, но при нейният генетически анализ са се оказали доста интересни нюанси. Анализа е показал, че тя не е биологичната ѝ майка, което означава, че децата не са раждани от нея. Изненадващо, но не. Лидия и бившият ѝ съпруг са били на 100% сигурни в това. Съдът е заподозрял Лидия в измама. Прокурорът е поискал медицински досие от родилния дом. Дори са разпитвали акушерката, която е приемала раждането. Властите са били готови във всеки един момент да лишат Лидия от родителски права и да я осъдят в сурогатно майчинство. Но Лидия е била спасена от бременността си със своето трето дете. Съдията е дал шанс на Лидия и е разпоредил раждането да бъде наблюдавано от съдия-изпълнител, който веднага е трябвал да направи анализ на новороденото. Когато детето се е родило, са били направени повторни изследвания, при които отново се е доказало, че Лидия не е биологичната й майка. Вероятно, Лидия щяла да влезе в затвора, ако не е бил нейният адвокат до нея, Алан Тиндел. Той е прочел в научно-медицинско списание New England статия за уникалният феномен Карн Киган. Това е жена, която на 52 годишна възраст се е разболяла много сериозно и се е нуждаела от бъбречна трансплантация. Двете деца са заявили, че са готови да станат донори, вследствие от което лекарите са направили тестове за съвместимост на донорските органи. Резултатите са озадачили учените. Съгласно генетичните данни на Карн Киган, синовете отново не са били нейни, т.е. анализите са показали, че тя не е биологичната им майка. Същата история се е случила и с Лидия. Киган е предложила да вземат още една проба от нейната тъкан за изследване. Отстранили са възел от щитовидната жлеза, който дълго време се е съхранявал в лабораторията. След изследване на възела, учените са стигнали до извода, че синовете на Киган са били нейни деца, тъй като тъканта на възлите напълно е съвпадала с генетичният код на синовете й. Учените са стигнали до необичайно заключение, че Киган е разполагала в тялото си с тъкан от различни геноми. Такава аномалия се получава, когато две яйцеклетки се обложат едновременно. Обикновено при този сценарий се развиват близнаци, но понякога се ражда химера, състояща се от генетично хетерогенни клетки. Тя също се оказала химера. Това са показали ДНК анализите от роднините на жената, както и поредица от изследвания на тъкани от различни части на тялото. Учените са установили, че кожата и косата на Лидия имат един и същ генетичен код и репродуктивната система е различна. Той е този, който е предаден на децата. Оказало се, че Лидия и Киган не са били тези, за които цял живот са се смятали. Всъщност всяка една от тях и била само наполовина себе си, останалата половина чужд геном. Гледайте по-напред, защото ви предстои да научите още много интересни неща. Колко процента сме хора и какви са тогава останалите 57%? Учените са сигурни, че 57% от нашето тяло принадлежи на микроби, бактерии, вируси и гъбички. Дори такъв превес вече е плашещ, но други числа са по-ужасяващи. Ако човешкият геном се състои от 20 000 гена, тогава сумата от гените на всички микроорганизми, живеещи в нас, са около 20 милиона. Всъщност цяла армия живее в нас. Огромна общност от микроорганизми и микробиоми. Според учените, микроорганизмите са истински господари на всички нас и най-важните жители на нашата планета. Редица експерти като цяло смятат бактериите за венец на сътворението. Интересни изследвания са били проведени в Московския физико-технически институт, които са довели до невероятни резултати. Учените са изследвали чревните бактерии на руските жители, както и на гражданите на САЩ и Европа. Те са стигнали до заключението, че е невъзможно да се направи разлика между руския, американския и европейския жител на ниво бактерии. Всички ние сме близнаци. Въпреки че жителите на селските райони се различават от жителите на града, те са широко представени от различни видове бактерии. Такава картина е близо до нормалното. Но защо бактериите доминират толкова много в човешкото тяло? Защо те са справо са господари на телата ни и защо човек е само 43% човек? Учените смятат, че е виновно неправилното хранене, както и редица антибиотици. Влиянието на консервантите на някои лекарства е много по-високо, отколкото може да си представите. През последните десетилетия, след увеличаването на броя на лекарствата и развитието на хранителната индустрия, човешкото тяло е претърпяло много промени, смятат изследователите.
Антибиотиците и консервантите избиват определени видове бактерии от метаболитната верига, което е най-важното. Те унищожават много добри бактерии, а лошите бактерии заемат тяхното място и се освобождават. Действията започват да процъфтяват. Те влияят негативно на много жизнени процеси. Например, те произвеждат повече калории, отколкото е необходимо, от които човек може да качи килограми, без дори да консумира нездравословна храна. В случай с консумацията на мазни и други нездравословни храни, теглото се покачва още по-бързо. Професор Роб Найт е доказал това със специален експеримент с мишки. Той първоначално ги отглеждал в идеални санитарни и стерилни условия. От раждането си никога не са влизали в контакт с микроби. Професорът е установил, че ако вземете слаби и затластели хора и трансплантирате бактерии в мишките, тогава мишките ще напълнят или ще ослабнат в зависимост, чии бактерии са били трансплантирани. Когато бактериите са от затластели хора, при мишките се е забелязвало надделяване. Ефектът на 57% от нашето тяло се проявява също и при заболявания, смятат учените. Те са установили, че съществува тясна връзка между цялото това натрупване на бактерии и човешките заболявания. Въпреки факта, че през последните десетилетия учените са свършили страхотна работа по унищожаването на много вируси и инфекциозни заболявания, ситуацията не се е променила драстично поради промяната в състава на бактериите в телата ни. Започнало е голямо увеличение на автоимуните и алергичните заболявания. Това е познато на мнозина. Със сигурност всеки трети човек, който гледа това видео, страда от някаква алергия или хронично заболяване. Това е влиянието на същите 57%. Състоянието на бактериите в нашето тяло е свързано и с други заболявания, като възпаление на червата, болестта на Паркинсон, рак и дори аутизъм. Въпреки че връзката между бактериите и болестите вече е ясно видима, учените все още не го правят. Не се разбира къде точно е причината и къде е следствието. Науката все още не може еднозначно да каже. Не е възможно след изследване на микрофлората на човек, че този човек е склонен към конкретно заболяване. Всеки човек е специфичен. Всички приемаме различни лекарства и също се храним по различен начин, но всички можем да имаме подобни заболявания. Учените смятат, че има много работа по тази тема. Трябва огромен брой хора, които да се проучват. Според изследователите, в бъдеще всеки трябва да има паспорт на своите бактерии. Това ще създаде надежна система за диагностика на микрофлората. С развитието на технологиите и новите възможности в бъдеще, учените със сигурност ще могат много успешно да предскажат възникващи заболявания при хората чрез техните бактерии. В бъдеще може да имаме и паспорти за бактерии, но това не е всичко. Учените смятат, че тези 57% от нашето тяло, които не са нашето тяло, могат да играят голяма роля в медицината. Като цяло, например, с помощта на трансплантация на бактерия, ще бъде възможно естествено да се подмлади тялото, тъй като заедно с човек също остарява и микрофлората му, а трансплантацията на млади микроорганизми стимулира обмена на вещества и активира имунната система. Такива експерименти вече се произвеждат в много клиники. Дори сега те активно участват в трансплантации на бактерии за решаване на различни проблеми, свързани с здравето и старението, но има много проблеми. И основният е отхвърлянето. Сред тези 57% има много лоши бактерии, които вече са станали по-силни в тялото ни, така че дори имунната ни система ги разпознава като полезни бактерии. Естествено, тези стари бактерии не искат да приемат млади и полезни бактерии и да се борят с тях. В този случай, след трансплантация на човешка бактерия, човешката температура се повишава и биха се появили други нежелани реакции. Задачата на учените е да разгадаят кодовете на имунната система по такъв начин, че да разберат кой вид бактерии могат да бъдат пуснати в тялото, как точно да се направи това и в какво количество. Ако изведат идеалната форма, тогава можем буквално да трансформираме тялото си и да забравим за много болести. Остава да се надяваме, че учените ще извадят формулата много скоро. И това беше всичко за днес, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. По този начин вие ще получавате уведомления, когато аз качвам нови видеоклипове в YouTube. Чао, приятели! И до скоро!